Здравейте на всички! Днес моя видео ще се казва "Не се съмнявай, а вярвай". И това е защото, четейки Божието Слово, виждам в Матей 14 глава от 22 до 33 стих, когато Исус беше на земята, се случва това, което пише там за Петър и Исус, когато вървяха по водата. Това е случката, който се казва, че Исус накара учениците да влизат в лодката и да отиват пред него отсреща. Вътре в езерото искаше да се срещне с тях от другата страна на езерото, но ги изпрати да отиват заедно. Виждаме, че Исус отиде да се моли. И след това, разбира се, щеше да се срещне с тях. В средата на езеро обаче виждаме, че станала буря. И вятъра беше насреща, срещу тях. След това виждаме, че в 4 часа Исус дойде, ходейки по водата до тях. Учениците му мислеха, че е призрак и викаха със страх. Веднага им каза: "Дързайте, аз съм, не бойте се". Петър му казва: "Ако си ти наистина, нека и аз да дойда по водата с тебе, до тебе". И Исус му казва: "Ела". И Петър слезе от лодката и вървеше по водата, ходейки към Исус. Но когато видя силния вятър, се уплаши и започна да потъва. И извика: "Господ, избави ме". Исус веднага протегне ръката му и му казва: "Маловерцо, защо се усъмни?" Като влезе в лодката с Исус, Петър обратно, вятъра утихна и учениците му се поклониха на Исус и му казаха: "Наистина ти си Божи син". Хората познаха го, като отидоха от другата страна на езерото и доведоха при него всичките болни. Молеха се само да се допират до дрехата му на Исус. И който го е направил това нещо, се изцели. И от всичкото това, което съм чела до сега, искам да размишляваме върху това нещо и дойдоха някакви неща в сърцето ми, които искам да споделям с вас. Че Исус иска неговите ученици да бъдат заедно. В лодката той ги изпрати. Той им каза да ходят в света и да живеят като свидетели за Него. Ние всичките сме свидетели на Исус Христос. Изглежда, че сме сами, вътре в лодката, вътре в нашия живот, в нашия път в живота. Изглеждаме, че сме сами по принцип, обаче не е така. Той знае всичко, което се случва с нас. Той видя проблема и бурята, даже и преди те да бъдат вътре в нея. Затова се молише Исус в това време. Исус показва на нас, че е важно да имаме време насаме с Бога в молитва. Не е само да се молим
с нашите братя и сестри. Трябва да имаме време също насаме, да говорим, да се молим на нашия Господ и Спасител, за нашия Отец насаме. Време за взаимоотношения, време за молитва също и в тайната ни стаечка. Исус го показва това нещо с този начин, дето се случва тук. Нали? Той ги изпрати сами да отиват и той отиде да се моли. И в нашия живот ще имаме бури, ще имаме проблеми, ще имаме ситуации, които ще ни предизвикват, ще опитват да ни обесърчават. Тия ситуации, които ще дойдат в нашия живот, ще ни обесърчават ние, за да не продължаваме, може би, да гледаме към Исус, да гледаме към ситуацията, да виждаме негативните неща в ситуацията. И това не би трябвало да е така. Защото тук пише в самата история, че когато видяха бурята, те почват да се оплашват, сигурно, когато бяха вътре в лодката и почнаха да казват, нали, ако Исус е тук, това, нали, щеше всичко да бъде наред. Нали? Те мислеха, че той просто не знае какво се случи с тях, обаче той видя всичко. И Исус е близо до нас, въпреки че ние не го виждаме, не го усещаме, може би мислим, че е надалеч, обаче не, той е близо и всичко е възможно за него. Всякаква буря той ще отихне в нашия живот. Само да вярваме. Това е вяра, който премества планините. Вяра, който казва на всички обстоятелства в нашия живот негативни, да гледаш на позитивно. И Исус виждаме, че понякога ние даже и се съмняваме, че Исус дали е с нас или не. Те, когато видяха призрака и мислеха, че до тук беше, потъваме, като ловци на риби, нали, те мислеха, че, нали, всеки го казваше тогава това нещо. Когато виждаш призрак, това означава, че ще умреш. Това беше с тебе. Обаче не. Той действа в живота ни. И вяращ, и врага, разбира се, че ще опитва да слага страх вътре в нас, но ние трябва да се доверяваме, да имаме доверие, да не се съмняваме в Исус и в Бога, че Той е с нас. Той го каза в Словото Му и това е така. Исус иска да види вярата ни въпреки ситуацията ни. Може би ситуацията, която си в момента ти, нали, не е ситуация, която не можеш да виждаш, нали, позитивното от всичко това, което се случва с тебе. Обаче Бог има план за твоя живот. Той иска да ти изгражда характера ти, иска да ти даде да разбираш хората, други хора. Ти ще минаваш през тази ситуация, ще минаваш през този проблем. И неговата цел за твоя живот е ти да преодолееш с него това нещо и да можеш да помагаш на другите, за да излизат от това състояние. Защото ти си минала вече през този път и знаеш, че без Исус ти няма да можеш да се справиш. С твоите усилия ние можем до някъде, с нашите усилия. Обаче имаме нужда от Бога, да имаме този мир непрекъснато, въпреки ситуацията ни. Исус не казва да не се боим. Той казва на неговите ученици, дързайте, аз съм, не бойте се. Той така ти казва в момента в твоя живот. Не бой се, аз съм с тебе.
каквото и да е било да се случва в момента в твоя живот, аз съм там и знам всичко. Щом Той знае как сме направени с Неговите ръце в утробата на майка ни, Той знае всичко за нас. А ние знаем ли Него? Познаваме ли Неговото сърце? Познаваме ли Неговата каква съдба има Той за нас? Искаме ли я? Да не опитваме да променим нашата съдба, да вършим това, което Той иска от нас и да се доверим на Него, защото Неговите пътища са по-добри, по-хубави, независимо какви лоши неща, какви проблеми идват насреща, да не обесърчават и да опитват да не отклонят погледа от Исус. И Исус казва, Исус иска ние да имаме дързовение, да сме смели, да искаме в молитва всичко, което искаме от Него, което Той има за нас. Още повече, когато искаме да бъдем като Него и да вървим и да вършим неща като Него. Много ми направи впечатление, че Петър питал Исус, ако си ти, нека и аз да върва по вода като тебе, както ти го правиш и аз да го направя същото. И това ми направи голямо впечатление, че Петър искаше да бъде като Исус. Петър искаше нещо хубаво, което Бог иска от всеки един от нас. Той в молитва, ние в молитва трябва да искаме да бъдем като Христос. Петър каза на Исус, нека и аз да дойда до тебе. Нека и аз да върва върху водите, както ти го правиш. И какво му казва Исус? Исус е готов да приеме Неговите хора. Ние всички, които се молим за Него и които имаме желание да вършим това, което Той е вършил тук на земята. И казва на всички ние, елате. И когато стъпваме с вяра, можем и ние да вървим по вода, както Той е направил. И това означава, че за всичките неща, които е вършил Исус. Той възкреси мъртвите, изцели болните и много други неща, които Святия Дух вътре в Него искаше да направи. Ние можем също и да вършим всичките неща, които Исус е направил на тази земя. Даже и повече, че в Йоан 14 глава 12 стих казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върших аз, и той ще ги върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. И тук имаме ключови думи, които са истина, вяра и дела. Ние трябва да имаме вяра, за да можем да действаме, да направим първата стъпка. И това ще стане истина в нашия живот. Изцеленията ще станат истина, ще станат ясни, ще стават завършвани. И нашия живот, вечен живот имаме, ако ние имаме вяра и имаме и действие. Трябва да стъпваме с вяра. И това го виждаме в следващата стъпка, че когато Исус, вече Петър имаше думата на Исус, ела. Това е заповед. Това е една дума, който ти дава ключ ти да действаш. И обаче Петър имаше решение. Трябваше да взима решение да приема тази дума ела и да направи първата стъпка, да излиза от лодката и да върви по вода. И той е направил това.
Той с думата, думата Ела на Исус, той я прие в сърцето му. И само гледаше към него. Понякога ще направим неща, което хората ще мислят, че сме луди. Хората ще мислят, че ние не сме добре. Как така в тази буря ти ще стъпваш извън лодката и имаш вътре в ума ти, че ти просто ще вървиш както Исус е вървял върху водата. Безумие е за човека, който няма вяра, това, което ти вършиш. И виждаме тук, че наистина Петър не се съмняваше. Той беше готов просто да направи стъпката и да излиза от лодката и да върви по вода, защото гледаше към Исус. И ние трябва всичките да гледаме към Исус и към думите, които Той казва. Да станат истина вътре в умът ни, да обновяват умът ни, да станат истина и да стават като семе, което е посято вътре в сърцата ни. Така само тогава ние можем да действаме, когато ние приемаме истината. И след това пише също, че когато ние не се съмняваме, ще имаме вяра, защото съмнението е противоположно на вярата. Исус обаче е милостив и дълготърпелив и ако ние се оплашим и се съмняваме в Неговите думи, Той е винаги готов да ни избави. И виждаме го това, защото Петър махнал се погледа от Исус, почнал да гледа към бурята около него, какво се случва около него и гледа към, не към духовната част, а към плътската част. Той почва да гледа бурята покрай него и се оплаши и почва да потъва. Значи ние наистина трябва да гледаме към Исус с вяра. Само тогава ще имаме успех в нашия живот. Ако ние гледаме към обстоятелства около нас и към плътското, което се вижда покрай нас, без да имаме вяра, и ако почваме да се съмняваме, ние почваме да се потъваме. Но обаче Исус беше готов. Въпреки това, въпреки че ние нямаме вяра достатъчна или се съмняваме в Него и в Неговите думи, Той е толкова милостив и дълготърпелив с нас, че ще ни дава ръка да ни избави от ситуацията, който ние сами може би най-вероятно сме паднали в нея. И когато сме с Исус и с другите вярващи заедно, бурята оттихва по-бързо. Когато имаме подкрепа, Той избави Петър от водата. И отидоха заедно и влязаха вътре в лодката. Когато пастира влиза в кошарата с неговите овце. Да, и ние също тук виждаме как Исус с Петър влезе в лодката с другите ученици. И когато Исус влиза с нас и ние сме с Него, и вярващите всички заедно се молят за определен човек, определен вярващ, бурята покрай Него, бурята покрай тях, също и когато Исус е с тях, бурята ще се оттихва много по-бързо, защото мира на Бога е с тях. Исус е вътре в лодката с тях. И те какво направиха? Показваха поклон на Исус. Когато видяха, всичкото това, което се случи, че вече бурята беше оттихната. Нямаше буря вече, когато Той беше в лодката с тях. И първото нещо, което направиха, се поклониха пред Него и му казаха, че наистина Ти си Божи син. Те му дадоха почет, те му дадоха хвала, те се поклониха. И когато един човек се поклони, той пада на колене. Другия човек е висок поставен, прав, обаче ти, когато се поклониш, ти се смириш.
Ти казваш, аз съм нищо без тебе, Исусе. И те направиха това, когато видяха, че Исус, какво се случи, че без Исус те са изгубени, че без Исус с тях те не могат, че Той наистина е Божия син, защото всичко се покори на думата Му. И това е страхотно нещо, което виждаме тук, че въпреки проблемите, Той, когато ни избави от проблемите, първото нещо, първата реакция от нашата страна, даже и когато сме вътре в проблема, защото Той знае бъдещето и Той ще знае, че всичко ще е окей с Него, ако сме с Бога, ние трябва да бъдем готови да Му благодарим. Благодарното сърце да имаме, че Той ще ни избави от тази ситуация, че ние ще сме окей в ръцете Му, че Той ни държи в ръката Му. Бъди готов да благодариш на Бога, въпреки ситуацията, защото Той ще те избави и твоята радост ще бъде много голяма, защото ти се надяваш само на Исус. Това е много хубаво. И хората в света виждат Божията ръка върху твоя живот и се привличат от Божията любов. И болните ще се изцеляват, и сърцата на хората ще се изцеляват. Вярата към Бога става по-силна. И виждаме тук, че когато хората видяха това нещо и разбраха, че Той е същия Исус, дето утихна бурята, те, когато виждат Божията ръка върху твоя живот, те са привличани от Божията любов вътре в нас. Те са привличани от Святия Дух, който работи вътре в нас. Един човек, който не е вярващ, това е само чрез Духа Му. Само чрез Духа на Бога той може да бъде привлечен към Бога. Каквито и да сме и думи, дето да казваме на един човек, няма как той да се доближава към Бога и Бог да го докосне, ако не е Святия Дух чрез нас. Какви и проповеди да чува, какви неща да вижда, ако той не вижда Божията любов в тебе. Нещо, което му привлича, което разбира, че той го няма той нещо вътре в него. Само чрез Духа Му, не чрез мощ, а не чрез сила, а чрез Духа ми, казва Господ. И аз благодаря на Господа за тази в Новия Завет, това, което се случи тук с Петър, защото това е за голямо размишляване за нашия живот, понеже ние искаме всичките сърца да бъдат изцелени и всичките хора да идват на покаяние и да издигат името на Исус. И аз благодаря на Исус, че Той показва, че винаги е с нас и вижда бурята и е винаги готов да ни помогне. Обаче ние трябва да извикаме към Него. Той не е нахален. Той просто идва, обаче иска да чува нашия глас, как вика към Него, че имаме нужда, че не сме горди да казваме аз мога сама, нямам нужда от никой и така. Винаги трябва да разбираме, че Исус е насреща и Той иска да ни помага, че Той е любящ баща. И ние трябва да разбираме Неговото сърце във всичкото това. Той иска да изцелява сърцата ни, иска да бъде в живота ни. И това е невероятно нещо, че ние чрез вяра, праведният чрез вяра ще живее. И има вечен живот, когато ти вярваш с цялото сърце. Слава на Господа, Бог с вас, и благодаря на Бога за Неговото Слово, който е истина, който е живот за нас и ни прави нашия път по-лесен,
пълен с вяра и по-красив. И мира на Бога да бъде с нас винаги, защото ние на Него се надяваме. Амин.